Как да преодолеем страха и да се преборим с стреса и тревожността? Едни от най-успешните хора в света споделят, че не биха били толкова щастливи или успешни, ако не са били благодарни за своите трудности през живота. Колкото повече сме благодарни, толкова повече сме позитивни към проблемите в ежедневието ни. Доктор Стивън Поргес създава поливагалната теория, която свързва автономната нервна система, в частност блуждаещия нерв, към социалното поведение и дава физиологично обяснение за поведенчески проблеми и дори психиатрични разстройства. Блуждаещия нерв започва от мозъчния ствол и минава през цялото тяло. Той е ключов компонент на парасимпатиковата нервна система, която отговаря за успокояването ни след стресова ситуация. Ако имаш висок вагусен тонус, можеш да се отпуснеш по-бързо след стрес, а в спорта да възстановяваш по-добре. Можеш да подобриш вагусния тонус чрез социално взаимодействие, чрез усещане за благодарност, когато нервната система получава сигнали за безопасност. Спри да се стресираш, притесняваш и страхуваш, като мислиш за проблеми още преди те да се случат. Прави нещо добро за някой друг всеки ден, за да подобриш вагусния си тонус. Всяка вечер преди лягане помисли за три неща, за които си благодарен, за да засилиш митохондриалните ензими и вагусния тонус. Слушай релаксираща музика и прави релаксиращи техники за дишане преди лягане. И очаквай още методи и техники за работа с блуждаещия нерв в нашето тяло. Сподели в коментар, ако ти е харесало.